Така, господа кочкари, почваме да направим нещо ново. Това е телешки бульон. Правене от телешки печени кости, зеленчуци. Това нещо се вари около 12 часа. Извлича се всичко полезно от коста, от костния мозък. В момента е замразено, желирано и замразено. Тубите са по 3 кг. За тези също става, за тези, които хранят с гранула. Спокойно може да го добавите. Това за стави, за сухожилия, за израстването на кучето като костна система. Просто е перфектно. Телешки, костен бульон, от тръбни кости, мозък, желатин, чист колаген е това. Без химия, без нищо, само натурални продукти. Къде е тубата, замразено, желирано, 3 литра или там 3 кг. Теглим на кантара и го предлагаме.